Здравейте, прекрасни! Днес ще ви разкажа малко повече за моя авторски проект 30 дни съдържание за 2 часа, за кого е той, какво представлява и всъщност дали ще ви бъде полезен. 30 дни съдържание за 2 часа е супер интензивен workshop, в който работим 2 часа над вашето конкретно съдържание. И когато казвам работя, казвам, че наистина ще работим с това, което сте вие, която е вашата ниша и вашите продукти. Защо е изключително важно? Защото аз не работя с готови шаблони и не вярвам в това, че един готов контент календар може да реши вашия проблем с това какво да качвате. За кого е този проект? И този workshop, съответно. Този workshop е за вас, тези от вас, които не знаят какво да качат, имат идеи, но не знаят как да ги формулират, не знаят какво да качват и всъщност се отказват всеки ден и така или иначе не сбъдват мечтите си, защото просто не знаят какво да направят и как да действат в социалните мрежи. Ще изчистим това, ще ви дам точна ясна стратегия, план, кой ден какво да качвате, но това ще бъде изцяло взето от вас, от вашето съдържание, от вашата личност и вашите емоции, това, което искате да предадете на вашата аудитория. Колко време ще продължи? Както казах, ще продължи 2 часа, в които след това ще ви дам домашни. Ще ви покажа как правилно да работите и с Canva, така че да улесните изключително много създаването си на карусели. Ще ви дам промпт, който ще ви е изключително удобен и лесен за създаването на карусели съответно и ще имате съдържание не за следващите 30 дни, а поне за следващите 2 месеца, но в момента в който вие научите структурата, какво да качвате, как да го качвате и какво е вашето правилно позициониране, то ще ви бъде много по-лесно да знаете въобще за напред какво да правите. Така че давам ви гаранция да изтръгнете с много ясна идея какво ще се случи в вашия профил за бъдеще и как той ще се развива правилно. Официално отварям вратите на нашия втори интензивен workshop, който ще се проведе на 22. Запазете местата си и ще работя в група само от 10 човека, не повече, защото работя с всеки индивидуално и наистина отнема изключително много енергия и време това цялото нещо. Аз все пак искам да влезем в тези 2 часа и за вас да бъде изключително полезно и пълноценно това, което ще направим. Желая ви прекрасен ден и до скоро!